Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев, вие сте с предаването Доброхрана за вкусни и здравословни рецепти. В този брой ще ви покажа нещо по-различно. И това е три начина, по които може да употребявате лимец. Лимеца е древен сорт пшеница, който е полудив, отглеждан от хиляди години. То е покрито семенно, това означава, че семенцето е загърнато в шушльопи, което го прави по-устойчиво на болести. Самото растение, бивайки по-диво, то е по-приспособимо и повече издържано за сушаване. Реално, в днешното съвременно земеделие, лимеца не боледува. Това означава, че когато го засеете, не минават след това едни големи машини с едни разпъваци елементи, почват да пръскат с различни химикали. При лимец това нещо не се случва и когато видите нива с лимец, вътре няма такива линии, през които да са от тези машини за пръскане. Тоест лимеца се засява и след това се жени. Освен това, когато се засява, семената не са потопени в разни разтвори, както се случва при доста голяма част от другата пшеница, ами се засява просто така. Което означава, че още по-малко химикали се използват. Това са част от предимствата на лимеца. Има и други, той вътре е по-богат спрямо други сортове пшеница, на повече различни витамини, микроелементи. Изобщо лимеца е едно чудо, което слава Богу го имаме в България, расте и може да го използваме. Сега ще ви покажа три начина. Първият, ето това, е покълнал лимец. Покълването е практика, която правя в буркан. Взимам един буркан, напълвам го с сух лимец до половината, доливам догоре вода, преди това може да съм измил, изплакнал лимеца и така за няколко часа. Тайната тук е, че колкото по-малко часове стои, толкова по-лесно ще покълне. Тоест, по-добре да го държите 4 часа, отколкото 12, защото при 12 ще омекне твърде много и може и да не покълне, а да си остане само накиснат. Затова 4, 5, 6 часа са достатъчни. След това изливате водата и оттам нататък 2 или 3 пъти на ден само го намокрете и пак изцеждате водата. В Здрав живот сме публикували подобна статия, под това видео ще видите линк и ще може да прочетете. Това е покълналия лимец. Може да го слагате към салати, така да го ядете, да правите сосове от него, кремове. Той е едно чудо. Живота е... Силата на живота е в него. Следващия начин, по който може да употребявате лимец е... Ето този. Виждате, той е доста по-набъбнал. Може да го наречем запарен лимец. В термос слагаме около 100 грама лимец и допълваме термоса догоре, ако е примерно литър или 750 литър, догоре с вода. След около 12 часа, понякога е по-малко, лимецът е набъбнал много. Така той е по-мек и за хора, които не могат да дъвчат дълго този суровия, е по-приемлив. Доста е вкусен така, може да се добавя също към салати, към ястия, може да замества съвсем напълно риза. А все пак лимецът, житото, е нещо, което за нас расте в България. Той е символ на човешката душа, така че, както се казва, приложението стои пред нас. И третият вариант за употребяване на лимец е ето този. Това е мюсли от лимец. Направил съм лимецови ядки и съм ги залял с гореща вода. Също доста добър вариант. Може да се овкусява с най-различни неща, с мед, с сушени плодове, може да се добавя към салати, да се пълнят чушки с него, зърми, да се омесва с зеленчуци, подправки. Много приложения. Реално, горе-долу и трите могат да се прилагат във всякакви комбинации. Знаете, в Здрав живот представяме различни идеи за това как да употребяваме
Лимеца. Слава Богу, българите сме запазили това свещено отношение към житото. И знаете, когато човек дойде на този свят, често го посрещаме с жито. Често при прохождането също правим жито. После на сватби, на дори чак до последния, до последния ден и след него пък изпращаме човека с жито. Запазили сме това древно знание, че житото е нещо свещено за нас. Така че да му се радваме, да му благодарим, всичко най-добро и до нови срещи!